има конгрес на БФС. Да. В момента се избират неща, които ще трябва да ви кажа, да ви кажа защо няма да станат нещата. И те не става въпрос само за футбола. Пак ще дам един пример. Представи си 30 на деца на невръстна възраст, които не разбират математика и трябва да подобрят математиката. Какъв обаче те трябва да си изберат учителя по математика? Какъв учител ще си изберат? Обратното ще го кажа. Има учители, които искат да работят тази професия с тези деца. Да. Само че знаят, че децата ще ги изберат. Какво ще им обещаят? По същия начин, дай да се върне на предишния въпрос. А 30 дечица, какъв учител биха си избрали? Идеята е, нали, ако българският футбол не е съвсем както трябва, а иска да го оправи човек, който трябва да е избран от българския футболен съюз, то вече е невъзможно. Да. Ай, разбирам. Еми, предстои да видим дали това ще се сбъдне като прогноза. Нали, днеска прочетох, Марк Твен е казал, ако знаеха, че от изборите зависи нещо, щяха ги забърнат. Да. Еми, тъжна констатация, обаче може би вярна.